Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мойса и днес ще започнем едно приключение, което е в Vault Hunters в Minecraft. Това е един много свеж мод пак, който е изработен от екипа на така небезизвестният Искал, който не знае за Искал, ще му бъде казано и показано най-вероятно после в описанието на клипчето. Така, нека директно му цъкаме синглплеера и да направим новия свят, който ще се казва Клипс свят. Да, няма да бутаме нищо друго и нека да започваме. Добър ден, свят. Така. В нашият инвентар, както виждаме, в момента има две неща. Vault Hunters книжка и Questbook. Vault Hunters книжката представлява книжка, която ви развежда из цялото меню на Vault Hunters, като за начало как се започва, какво представлява Vault Hunters, Vault кристалите, Vault камъните и така нататък и така нататък. Обяснява се за волтовете, като цяло за мобовете, за обжективите, за абсолютно всичко, което можем да срещнем във Волта. Както и да е, това ще бъде казано и разказано напред в поредицата. Нека видим сега къде сме. Ние се намираме на остров, както виждаме. Лека препратка за Lost, който го е гледал. Този остров не се движи за жалост. За жалост. И не е магически, но както и да е, нека да започнем сега като всеки един Майнкрафт свят от началото да съберем малко дръвце. След като събрахме дървото, нека да направим както всеки един Майнкрафт свят, да си съберем малко камък. Защото, защо не? Кирка? О, здравейте! Ха, не ви видях. А, аз си почивам малко след цялото това копаене. Ами, аз предлагам да експлорнем малко. Малко да видим какво има насам. Насам. Но първо храна. Храна, ядене. Вземи краво. Междувременно, квестбука, да ви го показах. Тук има всякакъв вид квестове. Първият квест е просто да го отворим, да го прочетем. Тук има различните видове, дали да е нормално, дали casual, hardcore. На hardcore, общо взето след level 20, перманентно загубваме всичките айтами. На casual има труп, на normal не губим нищо. Checkmark, complete и имаме 8 такива vault stack, който ще видим малко по-късно как се прави точно. Иначе света изглежда красив. Нека, защото ме дразни. Я да видим сега. Насам има някакво странно нещо. Общо взето е нещо паднало от земята и образувало този кратер, мини кратер. И си ходя. Търся Немо в момента. Пим, защото стана вечер. Ако се чудите какво правя, търси село. Но за жалост, кой се опитва да стреля? Ела. Лека вечер. Така, не виждам село. За жалост. Много тъжно. Това е ужасно равно поле, майна. Искам да забележите колко равно е всичко. Лека вечер. И тази крава. Както и тази крава. И продължаваме напред. А дали? О, дали това не е село? И на всичкото отгоре меса село. Нека използвам село. Чух лош. Легло, не ми трябва. Чуваме котенце. Мачка. Хело. Тук някое нещо. Това не ми трябва. Търсим. Здравей, мачка. Я да видим тук. Ох, не ми затваряй така лошо вратата. Ей, господине. Чест. Нека оберем малко бали с сено. Лятото обирах бали на полето, сега обирам бали в Майнкрафт. Ужас. Какво обичате, господин? Вие сте мързелив. Чак ми идва да ви убия. О, месо. Благодаря. И седло. О, евентуално ще мога да си намеря кон. Този волт стек дава доста бутчета, както виждате. Това село е много тъпо, за жалост. Много тъпо.
Това село не ми харесва, ще съберем някакви неща и отиваме към друго село. Я виж ти какво си намерих, още едно село. Другото беше някъде ето тук, а това е ето тук. Дано това село си заслужава. Подозирам, че и това село ще е тъпо, но нека не се отчаиваме. Сега ще сме леко бронирани само с, ако натиснем хаш, сме 0% дефенс с тази кожена броня. Нека обаче направим друго. Нека ударим този Айрон голем. Нека да убием него, понеже той дава айрон. Не рискувам да се бия с него ниско, защото при всеки един удар ще ме изпрати в облаците. Оле! Май ще вали. Така, той ми даде айрон. Това село не е толкова лошо за живеене, обаче самото село е гадно, понеже няма хората, които ми трябват. Може би в това село ще се нанеса да живея. Толкова се надявах да има господа. Здравей, лош. Здравей, вземи си. Така. Като за първо време ти какво продаваш? Отново си тъп. Тук се правят полшени, ако не знаете. Моментно. Манджа. Така, според тази книжка, нещо, което трябва да намерим е Chromatic Iron. Този въпросен индивид се намира на Y-30. Тоест, трябва да отидем надолу. Нека да ходим тогава. О, ще се стреляме. Оцелима. Гадина. Така, лека вечер. Ако може. Малко айрон. Майче го намерихме. Не, това не е нашето нещо. Я какво си намерих? Диаманти. Виждам спаунър. Оле. Това беше коварно. Не. Успешно слязох до тук, докъдето умрях. Доста удобно. По принцип има знакче, което показва къде съм умрял. Т.е. къде ме е било тялото. Скелет. Ох. Нека не умираме от скелета. Задънена улица ли чух? Да. Да, може би още веднъж ще умра. Няма проблем. Или пък не. Бързо. О, не. О, шит. Чао. Маневриране. Злато. Не записвах. Намерих място с спаунер. Имаше един крипър, той гръмна. Май си намерих. Я да видим. Да. Това е нещо, което търсим. О, не, вие сте гадни. За жалост нямам нещо, с което да ви бия. Нека да оберем тази вена. Вземи този Chromatic Iron. За мое удобство ще се телепортирам до моят дом, който не помня къде беше. И нека си отида вкъщи, за да спя. Ставай. От цялата експедиция взехме някакви неща, но по-важното, което взехме е Chromatic Iron, който ще ни е нужен, за да си направим първият волт камък. Ако отворим тази книжка и видим този квест и натиснем Complete, сега следващата задача е да отидем на Y-5. До момента бяхме на Y-32, сега сме на Y-5, но намирането на Chip Trocks, както се наричат, или пропукани камъчета и ходенето в Волт ще бъде в следващият ни епизод. Аз бях Мойса и чао!